Приключи проектът енергийно ефективно оптимизиране на уличното осветление в Добрич, който беше финансиран от Международен фонд Козлодуй. Монтирани са 800 стълба и 900 нови осветителни тела, които вече са влезли в употреба, съобщи заместник-кметът архитект Пламен Ганчев. Предстои приемателна комисия на обекта. Това е първата крачка към преустройване и преоборудване на уличното осветление на града ни в рамките на новата технология LED, която постепенно ще бъде внедрена във всичките 6400 действащи улични лампи на територията на общината. Това ще доведе до над 60% икономии на собствени средства. Сега плащаме около 400 000 лева годишно за улично осветление, затова подмяната му трябва да продължи, допълни архитект Ганчев.